Здравейте, приятели! Намираме се в село Балша, както ви обещах. Ще се заемем с казуса на трите отнети деца. Моята дъщеря дойде долу при мене и каза, че са отзели двамата ми внука. Закрила детето с детска полицейска стая, взела полицай, дойдеха пред нас. Спреха три коли. В едната кола закрила детето, две служителки, а другата кола детска педагогическа стая, а третата кола беше с полицията. През това време нито почукаха, нито нищо. Влезнаха, взеха бебето от количката как си лежеше. И голямото ми детенце, детето на 3 години, се оплаши. Почна да реве и аз го взех на ръце. В този момент звъна на мама, да й кажа какво става в Балша. И те ми взеха и другото дете, дръпнаха ми го от ръцете на сила. И в следващия момент качва детето пищящо, реващо в колата. Комшиите се събират, но не могат да направят нищо. Полицията застава, двама полицаи стават на вратата, да не излезнат, докато не тръгна колата с двете деца. И тогава ми дават заповедта, ми я фърлят на леглото. Тя дойде при мене, каза ми и оттам вече отидох в закрила на детето Връбница. Една от служителките там идва и ми казва: трябва да ви съобща лоша новина, вашата дъщеря е иззета от училище. Тя е на 12 години и как така без аз да присъствам, вие ще я вземете от училище. И ми вика двама полицаи от второ районно и една служителка от закрила на детето са били и са я взели от училище. От час по физкултура, изкарали се. Пред целия клас, пред цялото училище. Да, децата са били на двора и са изкарали двамата полицаи и служителката като някой престъпник. На 8 септември аз си бях вкъщи, дойдеха от закрила на детето 4 служителки. Питаме как с какво храня бебето. Аз си казах, че с кисело мляко. Каза, че жилището е малко. Не, случайно да ви насочиха към това да подадите молба пред столична община за резервно жилище, общинско жилище, каквото реално ви се полага, за да може да имате нормално с жилище, къде да се отглеждат тези деца. Да, но те не са ми предложили за общинско жилище или по-голямо да ни помогнат. Ами, ние сме организация, казва се Български юридически комитет за защита на граждани с правни средства. Това е една от основните ни цели, да защитаваме майки, на които са отнели децата, неоснователно. Тъй като има много такива случаи, като ние сме го проучвали този въпрос. Ние се занимаваме вече 4 години с това нещо. Един от нашите юристи, Петър Николов, който също ще поеме случая по юридическата част, пред съда и пред административните органи, когато миналата година стана юрист на година, след като върнахме децата на Даниела от Сливен, където бяха отнели трите деца на Даниела Колева от Сливен, ако се спомните този случай, поради бедност. Ние се занимавахме с този случай, върнахме децата. Сега ще спомним и този случай по същия начин. Смятаме да започнем и дарителска кампания, успоредно с действията, които ще предприемем по правен път. Да кажем, нейния родителски потенциал. Смятам, че да се отнемат деца от биологични родители, особено при тези така наречени социални услуги в България, които не могат да се наричат въобще услуги, винаги децата са по-добре при майка. Днеска бяхме на делото на Даниела от Сливен, на която отнеха трите деца поради бедност. Ето го и Петър, който ни е облечен като дядо Коледа. Аз е чувал дарици. Дани, защото съда каза, че няма кой да ти помага, а всъщност това още не е така. Ние сме ти изпратили само едно чувалче за днеска, тъй като колата ни беше доста припълнена. Пак ще носим и допълнително късва шалове, шапки, якета, долници, горници. Заповядай, Дани. Болна ли се? Ами да, разбира се. За мен по-голяма радост няма. Ние с кацал да сме тогава, но накрая... Другите две, че си ги взе, нали? Да, прибра си ги. Да, прибра ги. Е, вече са си при теб.
Няма значение. Няма мърдане назад. Това е вече окончателното решение, така че...